Опитвали ли сте най-кремообразния чизкейк? Нека го направим. Един чизкейк с 4 различни вкуса – с тиква, ягоди, боровинки и смокиня. Тайната на перфектния чизкейк се крие в няколко основни детайла. Натрушавам бисквитите с блендер, разтопявам маслото и ги смесвам заедно. Продуктите не трябва да бъдат студени, а да бъдат на стайна температура. Разбивам крема сиренето заедно с захарта, добавям яйцата едно по едно и разбивам след всяко. И разбира се, изпичането по-продължително време на по-слаба температура. Внимаваме да не вкарваме много въздух при разбиването с миксера. Изсипваме готовата смес върху основата за чизкейк. Ще печем на водна баня, увиваме формата с фолио, за да не попадне вода в сместа. Наливаме гореща вода в тавичката и печем на 150 градуса за 70 минути. Оставете вратичката на фурната открехната, за да изцине в рамките на 1 час. Охладете чизкейка за 6 или повече часа в хладилник. За да получите перфектния разрез, ще ви трябва остър нож, който да нагреете добре с горелка от двете страни. И сега идва най-интересната и забавната част. Да добавим различни видове сладко от боровинки, ягоди, дори от тиква, без добавена захар, с биопродукти, подсладени само с плодов сок. Умишлено не сложих много захар, тъй като сладкото ще предаде още сладост. Хайде сега да пробваме и със сладкото от боровинки.